И наистина най-много въпроси предизвика този кадър, който показва сапьор без защитно облекло и униформен с цигара в периметъра около дрона бомба. Какво е това? Неподготвеност, безразсъдна смелост, премерен риск или обезвредяване по всички правила? Оказа се, че екипът е от военно-морските сили и е унищожавал опасни боеприпаси и друг път. Нарушени ли са основните правила за безопасност? Тихомир Игнатов потърси отговора на този въпрос. Кадрите с обезвреждането на боеприпас, прикрепен към дрон, изплувал на скалите в Тюленово, предизвикаха вълна от коментари. На първо място, спазени ли са правилата за безопасност? Според инженер Александър Лачев, който е бивш сапьор, намереният снаряд не е толкова страшен сам по себе си, но начинът, по който е отработен сигнала, буди недоумение и са налице сериозни пропуски. Най-елементарното нещо – влизаш във вода. Няма една спасителна жилетка. Елементарно нещо. Няма едно спасително въжено. Според бившия сапьор, подобна задача не изисква тежко защитно облекло, но това не означава, че не трябва да има на терен поне спасителна жилетка, неопрен и подходящи обувки, които да не се плъзгат по камъните. Нямам представа какво е облеклото на този човек с потника, който се опитваше нещо да прави там. Но аматьорска работа. Ами ако беше бутнал дрона, да се обърне този снаряд, да удари капсула в скалата, не щеше да взриви и себе си, и наоколо всички сирджи. Аз какво бих направил? Аз бих отделил снаряда, бих го поставил в един чувал с пясък и бих го пренесъл оттам нататък, ако е възможно, с лепетка от брега. Тежкото защитно облекло на сапьора се състои от няколко компонента и има за цел да предпазва от въздействието на ударната вълна и осколките. То включва защитни панели, които покриват цялото тяло. Освен това, вътрешен костюм, осигуряващ химическа защита и защитна каска с комплект визиори. Най-често на терен се влиза по този начин, когато става въпрос за самоделно взривно устройство. Значи, когато не се знае какъв е боеприпаса, и не знаем какво е взривното вещество и какво може да последва, тогава защитата трябва да е най-голяма. Тогава военните си измислили и експертите на Запад си измислили даже роботи. С обикновени дрехи, с камуфлажно облекло, войниците пренасят тези снаряди. Работниците в заводите ги пренасят спокойно. Тези снаряди се транспортират в едни дървени рамкови касети, които предпазват само детонатора да не се удари, да се взриви. Изпитанията показват, че тежкото защитно облекло може да осигури надежна защита срещу ударна вълна при взривяване на заряд, симулиращ мина с 240 грама тротилов еквивалент от разстояние половин метър.